Здравейте! Аз съм докторант Олга Стоянова и днес ще ви представя политическите приоритети на Европейската комисия Юнкер. Както знаете, Европейската комисия е изпълнителният орган на Европейския съюз и защитава неговите общи интереси. Тук на снимката виждате комисията Юнкер. Това е краткото название на действащата от 1 ноември 2014 година комисия с мандат от 2019. Нейн председател е Жан-Клод Юнкер, затова и тя всъщност носи неговото име. Юнкер е кандидатът на Европейската народна партия за председател. На 27 юни е официалната му номинация за поста. Предшественикът му, Жозе Барозо, дава поста на 1 ноември 2014 година. В речта си преди гласуването за председател на Европейската комисия, Юнкер представя политическите си насоки за следващата комисия, изложени в документ озаглавен "Ново начало за Европа, моята програма за работни места, растеж, справедливост и демократична промяна". Въз основа на този документ са определени приоритетите на самата комисия. Те са систематизирани в 10 на брой приоритета. Ще ги разгледаме накратко, като по-късно се съсредоточим върху първият приоритет, който е нов стимул за работни места, растежа и инвестициите. Вторият приоритет е свързан цифров единен пазар. Комисията иска всеки един гражданин да има по-добър достъп до цифрови стоки и услуги, до надеждна висококачествена инфраструктура и да извлича най-голяма полза от цифровата икономика. Както виждате тук на диаграмата, къде пазаруват онлайн гражданите, едва 4% от европейските граждани пазаруват от европейски сървъри и 54% от сървъри, разположени на територията на САЩ. Третия приоритет е устойчив енергиен съюз с ориентирана към бъдещето политика по въпросите на изменение на климата. Комисията иска да осигури сигурна и безопасна за климата енергия на достъпни цени, както за гражданите, така и за предприятията. Европейската комисия обявява пакет от мерки, свързани с енергийната сигурност. Една от тях е мерките за газът. Четвъртия приоритет е по-задълбочен и по-справедлив вътрешен пазар с засилена промишлена база. Интегрираната икономика на Европейския съюз е най-добрият начин за посрещане на предизвикателствата на глобализацията. Европейския съюз трябва да завърши изграждането на вътрешния пазар на услуги и на продукти. Петия приоритет е по-задълбочен и по-справедлив икономически и паричен съюз. През февруари 2015 година комисията представи анализ на основните недостатъци на икономическия паричен съюз, станали явни по време на кризата. В резултат на това председателят на комисията представи амбициозни планове за задълбочаване на икономическия и паричен съюз и за неговото завършване най-късно до 2025 година. Шестия приоритет е разумно и балансирано споразумение за свободна търговия с Съединените американски щати. Целта е търговията и инвестициите между двата блока, Европейския съюз и САЩ, да бъдат максимално отворени. Това ще доведе до повече работни места и до по-висок растеж и за двете страни. Седмия приоритет е пространство на правосъдие и основни права, изградени върху взаимно доверие. Европейския съюз не е само един общ пазар на стоки и услуги. Той се основава на ценности като човешко достоинство, свобода, демокрация, равенство, върховенство на закона и зачитане на човешките права. Осмия приоритет е към създаване на нови политики за миграцията. Предвид бежанските проблеми, терористичните атаки и така нататък, това е в момента един от най-актуалните приоритети. Комисията иска да вземе мерки във връзка с първопричините, които принуждават хората да бягат и да мигрират. Те са бедност, войни, преследване, нарушаване на правата на човека и дори природни бедствия. Деветия приоритет е по-силен участник на световната сцена. Политическата криза в Украйна и размириците в Близкия изток ясно показва, че Европейския съюз се нуждае от по-силна обща външна политика. И десетия приоритет, последен, но не на последно място, е съюз на демократичната промяна. През последните години се засилва усещането, че Европейския съюз се отдалечава от своите граждани и че е прекомерно бюрократичен, което намира отражение в резултатите от европейските избори. Гражданите очакват Европейския съюз да даде своя принос към отговора на важни икономически и социални предизвикателства. И сега ще се върнем към първия приоритет на комисията.
Европейския съюз се съсредоточава върху засилването на конкурентоспособността на Европа и стимулирането на инвестициите с цел създаване на работни места, при това без да се създава нов дълг. За целта е необходимо бюджета на Европейския съюз да се използва много по-успешно и ефективно. Защо е важно това? В краткосрочен план слабите инвестиции забавят икономическото възстановяване, а в дългосрочен план липсата на инвестиции пречи на растежа и конкурентоспособността. Слабите инвестиции оказват значително въздействие върху капитала, което на свой ред задържа потенциала за растеж, производителността, равнищата на заетост и създаването на работни места в Европа. За справяне с ситуацията е направен план в инвестиции, който има три основни цели. Премахването на пречките пред инвестициите чрез задълбочаване на единния пазар, осигуряване на видимост и техническа помощ за инвестиционни проекти и по-интелигентно използване на новите и вече съществуващи финансови ресурси. В основата на този план за инвестиции стои Европейския фонд за стратегически инвестиции. Предизвикателство пред фонда е да прекъсне порочния кръг от недостатъчно доверие и недостатъчно инвестиции и да се използват средствата, с които разполагат финансовите институции, корпорациите и физическите лица във време, когато публичните ресурси са недостъпни. Трябва да се отговорят на няколко въпроса. Какви критерии ще бъдат прилагани за подбор на проекти, кой ще отговаря за взимането решение и дали проектите отговарят на критериите. Установени са строги критерии за допустимост и няма да се прилагат квоти нито по държави, нито по сектори. Инвестиционният комитет, съставен от независими експерти, ще взима решение дали определени проекти могат да бъдат подкрепени с гаранцията на Европейския съюз въз основа на инвестиционните насоки и набор от показатели. Другият важен въпрос е кой може да кандидатства за финансиране по линията на Европейския фонд за стратегически инвестиции и по какъв начин. За финансирането могат да кандидатстват образование в всякакъв размер, предприятия със специално предназначение или дружество за проекти, малки и средни предприятия с до 250 служители и дружества със средна пазарна капитализация с до 3000 служители. Образование от публичния сектор, с изключение на самите държави, разбира се, банки, отпускащи заеми чрез посредничество, фондове и всякакви друга форма на дружества за колективно инвестиране. Сега нека разгледаме новите инициативи на Европейската комисия през текущата 2016 година. Това са инициативи за по-добро управление на миграцията, както и предложения за управление на границите. Изграждане на цифров единен пазар, последващи действия във връзка с стратегията за единен пазар, космическата стратегия за Европа, както и Европейския план за действие в областта на отбраната. Кръгова икономика, следваща стъпка за устойчиво европейско бъдеще, както и законодателство за прилагане на енергийния съюз. Програма за развитие на нови умения, ново начало за работещи родители, както и стълб на социалните права в рамките на задълбочаването на икономическия и правен съюз и пакет за корпоративно данъчно облагане и план за действие относно ДДС. Сега ще ви покажа всъщност как тези 10 приоритета са приложени в българската реалност и ще разгледаме две програми, които са към Агенцията по заетостта и ЮРЕС. Това мисля, че представлява интерес на младите хора. Първата програма, която ще разгледаме, е старт на кариерата. Основната цел на програмата е да бъде осигурени възможности за придобиване на трудов стаж на безработни младежи, завършили средно или висше образование, с цел улесняване на прехода между образованието и заетостта. Както виждате, тук са изобразени непосредствените цели на програмата. Те са разделени в 5 полета. Предоставяне на деквалификацията на младежите, превенция срещу изтичане на мозъци, предоставяне на възможности за обновяване на публичната администрация, предоставяне на възможности за последващо назначение на част от младежите на постоянна работа, постигане на гъвкава комбинация от знания, умения, опит и съответстващи на изискванията на пазара на икономиката. Естествено. Следващата програма е насърчаване на предприемачеството. Тя също е към Агенцията по заетостта. Ще разгледаме основната цел, целевата група и процедурата за кандидатстване.
Основната цел е насърчаване на безработните да започнат самостоятелно или заедно с други лица стопанска дейност за производство на стоки и услуги. Целевата група естествено е безработно лице, регистрирано в дирекцията Бюро по труда с право на парично обезщетение за безработица, с одобрен бизнес проект за самостоятелна стопанска дейност за производство на стоки или на услуги. Процедурата: подава заявление с приложения бизнес проект за самостоятелна стопанска дейност и в едномесечен срок от подаването на заявлението и бизнес проекта, въз основа на предложение на комисия за одобрение на бизнес проекта, сключва договор с дирекция Бюро по труда за предоставяне на еднократна парична помощ. ЮРЕС. ЮРЕС е нещо много полезно за всички, които имат желание да работят в чужбина или въобще се интересуват тази възможност. Това всъщност са европейски служби по заетостта. Те са мрежа за сътрудничество, създадена с цел да подпомагат свободното движение на работници на територията на 28-те държави членки на Европейския съюз, плюс Швейцария, Исландия, Лихтенщайн и Норвегия. Партньори в мрежата могат да бъдат обществени служби по заетостта, частни служби по заетостта, синдикални организации, организации на работодателите и други заинтересовани страни на пазара на труда. Партньорите предлагат услуги за информация, намиране и наемане на работа за работодатели и търсеща работа, а Европейското и националните бюро за координация наблюдават организацията на дейността, съответно на европейско и на национално ниво. Освен това, ЮРЕС изпълнява важна роля да осигури конкретна информация. Повече за ЮРЕС може да погледнете на техния сайт. И благодаря ви много за вниманието. Приятен ден!